Добро утро, приятели! Весела Коледа! Брайан! Бързо! Кой чука на вратата? Брайан, че виж тук в кутилката! Кутилката! Ела да видиш! Дърпни на пуската! Бързо! Кой че? Виж по телохайта! Айде отвори бързо! Кво е това, бе, мамо? Виж, че най-голема ще си първо. И дърпай! Вау! Кой е донесло много гръна Коледа? От баба и дядо! От баба и дядо Коледа? От баба и дядо Коледа! Виши! Отворим нейния подарък. Това не се мисли, че само му нема. Дядо Коледа е за мен. Страшно толкова хубава, бе. Я. Вау! Вау! Да седим по корени за един кес на главата! Грабиш? Грабиш пак! Български ябла да ме готва! Айде отвари! Чичи Коледа, кво е донесъл? Това е от Лела Коледа. Това от Лела Коледа ли? По мамо трябва да отваряме паркинг. И да направо почва да продаваме колички. Няма да видиш. И кака. Трябва да видиш. Това е за Амилючики. Мате, тати. Чакай се! Той може да какво е да е? Виж! Брано, иска да го купувам. Банселекус! Виж! Тапте! Ще си има баланс се на къщичка! Страшно! Yeah! Палатка на Бансе, бе, тате, бе! Very много добре! Very much harvested on this! Мога да разбера дали е дочка мама, hey! Дали е дочка... Амели! Радваш ли се, мамо, и ти на подаръците? Снежанка и... Това. И Джуджу. И Джуджу. Магази халава, мамо! Айде да правим пачачинки! И сега джуджето на дядо Коледа започва да сглабя играчките. Да. След като са отворени. Брайанче! Весела Коледа! Я, какви камиони! Какви камиони, дядо! Дай другата. Ето я майка. Принцеса! Браво, дядо! Иха! Току-що Брайан си отвори подаръците заедно с Амели и толкова много се ушашавил с какво да си играе. Вижте как си ги е наредил. Наредил си е всички колички и всевъзможни неща и натиска с по пет ръце всичко. Мики почна да сглабя една огромна писта, която Брайан също получи и да дозглабя другите играчки, които не са готови. А аз сега ще правя палачинки с мама, защото на Коледа се идват палачинки. Нали, мамо? Да. Мама прави... С кленов сироп. Без кленов сироп. С кленов сироп за мен. Добре. Вижте, Амели, каква Снежанка е. Ей! Снежанки. Мама прави по посесия. Какво, мамо? А, така.
Обичам те! Сметка на хубавата сутрин, нощта не беше толкова приятна, защото Амели реши, че няма да спи и не сме спали с Мики повече от 15 минути. През цялото време, ей, той е маймун. Плачи се! Ти защо мама ми беше? Защото нямаше търпение да дойде дядо Коледа ли? А? Нямаше търпение да дойде дядо Коледа ли, Снежанке? Ти си на мама Снежанката. Обичам те! Обичам те! Мики, как върви с глабянето? Още не съм допал. Пате, пожелай весела Коледа, бе! Пожелавам весела Коледа на всички! Well, I'm all for Christmas. All the happy smiles and the wishes. And I want it all from the lights to the mistletoe. Tell me one thing. Is there anything that you're missing? I will keep you warm as soon as you remove that snow. Whatever we do, we will be alright. These holiday wonders will open your mind. May all your wishes tonight come true. The love I live, the dream I knew. This Christmas I only wanna be close to you. Това е да получиш най-хубавите подаръци и да не можеш да се отделиш от тях. Където се обърне, има колички и само се ги реди. Чути! Хубава Коледа ли имаш ти? При най-хубавата! Току-що редактирах видеото за Коледа и стана почти 19 минути. Всички, които продължение на месеци ми казват, че трябва да правя по-дълги видеа, ето ви едно дълго видео. Специалното коледно видео на My Box of Beauty ще бъде 19 минути. Много съм щастлива, че успях да снимам цялата вечер и имаме от всеки един специален момент запаметено по мъничко. Ако трябваше да включа всичко, сигурно видеото ще бъде 2 часа. И сега след 2 часа и половина, 3 редактиране е време да си пуснем моя подарък, именно Хари Потър. Да се отпуснем и да си прекараме страхотна Коледа. О, пате, верно бе! Я извади машината за пуканки. Плюс това има и пакет с пуканки. Ти колко си долен, че си мълчиш. Мама как го издаде? Айде, носи ги. Трябва да слизам надолу, слаби хора. О, каква мука! Каква трагедия, човешка! Виж, Брайан, не иска да снимам да окажеш. Брайан, искаш ли да ядеш пуканки? Искаш ли пуканки? Виж какво каза? Яде по-чинка, кой я казва Не се обяснявай, слизай. Тук между другото е много гадно, защото нали, те празнуват Коледа на 24-ти. Сега 25-ти вечерта, само на 25-ти си обикновен почивен ден. И сега ние ще почиваме ли? Ще празнуваме ли? Ние ще празновопочиваме. По домашни дрехи ще си дояждаме спокойно, ще си гледаме Хари Потър. Пижама парти, искаш ли? Пижама парти, айде. А ще направим супер българско парти на нова година, защото в други ден Патрик се заминава в България. Всички, които се интересуват, Патрик ще бъде в България. Гледаме лошо. Това гледаш лошо, просто уведомявам хората. Уведомявай, бе. Да, на негово място пристигат не един, а двама души, които са супер забавни. Ивчо сте го виждали в видеото от миналата нова година. Той ни е най-добрият приятел на света и ни идва на гости, както и другия ни много добър приятел Люси. И ще се забавляваме всички. Мамо, ще се забавляваш ли с Люси и с Ивчо? Разбира се, че се забавлявам. Мамо, ще се забавляваш ли с Люси и с Ивчо? Гледа Кенди и яде пред нея да види как ще реагира. Какво правиш, мамо? Е, не бе, той я гледа просто и тези дети го гледа. Дай малко на Кенди. Нищо ни давай. Не слушай баба ти, не я слушай, не. Брайан, а той отиде да я цунка.
Колко си миличък. Много си миличък, мамо. Колко си миличък ти. Пате, ще правиш ли пукълки? Аз не разбирам това. Ето ти заповядай. Е, да, ето ми. Просто слагаш масло и пукълки. Слагаш масло и пукълки, това не е оправдано. Ти виж колко... Не дей това прави, не дей това, виж. Не дей. Warning, майко ми, а това страх си направя пукълки. На... Дай нещо по-малко, това не я работи. Абе, ти придържи, айде. Ти дъж това, купата. Да, това ако ми прави две лъжици пухънки за 5 часа. Пухънки, Ига, как забили сега? Много яко. О, да, много яко. Точно като в кино ми забили. Готови сме за втори рунд Коледа. Даде, ти готов ли си за втори рунд Коледа? Къде? Този път ще си бъдеме само ние си. Няма да сме толкова хора, колкото вчера, но и ядене има за всички от сърце. Мама пак е украсила красиво масата. Аз искам да ви пожелая лека нощ, да ви благодаря, че гледахте моето видео и да, ще се видим утре. Чао!